Мале, от колко време съм пускал този бандикам. Секунда. Окей, добре. Сега ще ходя до енда. Си взема перли. И възвръщам хомито. Какъв скелет видях. И това е. Или направо си ходя в хома. Ще ви покажа моето развитие. В смисъл в този клип горе-долу ще се скатавам, ама няма значение. Оп. А така. Здрасти, прасе. Здрасти, келеш. Издръбнах фотошопа, ама съм неуметник и не знам как да. После трябва да си обедна. Добре, няма значение. Ето го блок. Ето тук. Ето ми е блок. Само секунда. Така. Тук нямам нищо. Тук ми беше стария хом, който го запалих. В буквалния случай го запалих. Само че стоите трябва да ги сместа после. Тук печки. О, имам голд. Супер. Тук легло. Тук има овце. Тук има прасета. Тук се сейфа world. Тук имам градина, която съм набарал скоро. Фъргаме перли. Да. Взех си от салата едно дръвче. Fuck you. Едно сърце. Сериозно ли бе? Тук имаме... О, да. Имаме... честрум. Никой не е свикнал да гледа честрум така, но аз реших да ми е така. И... това не съм го слагал аз. И с тези грешки тук. Не му си покажа човек, че е струмно. Защото. Гледа, че съм бедняк. Абе, той ми гледа в честовете, докато аз в Ender Chest какво имам. Но все пак. Охо, диаманти. Добре бе, човек. Според тебе трябват ли ми? Даже са един стак и две. Но тази табелка и този чест ще ги оставя, защото той каза, че си им правописни грешки. Гледайте. Ена ти малко подарък. Шото. Айде сега. Така, да продължаваме. Отклонихме се от темата. Тук имаме най-опнатата ферма. Гледайте какво става. Гледайте. И вижте как съм скрил. До тук, хоп, другото се не вижда. Това е нарочно така, тъй като например сте тук и какво ще видите? Кажете ми, има ли там редстоун? Е така, и ако се загледате там долу въгълчето му да видите. Така че, според мен е добре скрито. Тук имаме копчето. Пак добре скрито, защото някой циганин може ми го натисне и да ми развали кефа. Тук имаме безкрайна вода заради тъпата ферма. Тук имаме фармене на дърво, което трябва да го фарма. И
Chicken кукара, ясен. Какво ще да покажа, бе? Тогава мога да ми ядете идея къде да го сложа това. Тук имаме те с Руди. Руди! Ей, там онова злато. Аз съм бил беден. Да не кажа, че аз му дадох 20 диаманта заради 2 кирки, но това няма значение. Тръгваме така, ръшваме. Това ми е милото. Това ми е хубавата мина. Оп. О, да, Power 2. О, да, Breaking 1. О, да, Cobblestone. Dirt. Поне имам гравел. Поне имам гравел. Тук, както виждате, някъде е копано, някъде не е. Добре, тук не съм. Май тук тому се не вижда края. Секунда. Окей. Оп. Грешка. А я? Това не. Сериозно ли 2 дни, бе? Ачивменти. И сега ще ме кажете, че не съм си правил печки. Но... че не съм си правил печки, че нямам айрон. Нямам рейлове. Просто нямам думи. Мисъл, ето ги рейловете. Айрона е там, печки. Печки па да не говориме. Печки имам тук 2. Там 1. И имаш още едно място, дето даже ще трябва да си обера кола от там. Ето е там. Едно ми беше просто някаква дупка, дето грифах от нея, но няма значение. Ето я другата печка. С един стакол. Що не взеха чивман, бе? Да. Аз тази печка може да ми потрябва толкова, ама иде. Някой му трябва кол. Да, те стори хубаво. Да. Трябва си взема и храна. Много хубаво мът не вярвам да е в клип. Защото го мисля на рандом. В смисъл, това трябваше да ми е хубаво, но в смисъл същия размер. Но се оказа, че ще ми бъде по-изгоден като чест рум. И ми хареса, защото чест рума ми е различен. В смисъл, на хората чест рума им е под земята, докато моят е майниче на повърхността на издигнат, което ми хареса. И това не са стълби, това слабове и блокове. Защото бях твърде гениален да направя слабове и нямаше къде ги сложа. Защото аз не копирам, аз просто ги мисля и направих 3 стака слабове и после не знам какво да ги правя. О-ля-ля! Глеца коста. Така, перли. Къде ми беше това за перли? Ей, тук май беше. Да. Хоп, хоп, хоп. И... брадвета. Ей, този брадв. Тази е от Криско.
който го признавам, защото само той е направил шоп дете за айрон. И аз бих си дал целия айрон на него. Не, че не го направих половината айрон от иде. Ма, какво значение? И го признавам, защото аз бях с айрон броня, двама с диамантени с енчанти всичките и той скочи да ни бие. В смисъл, ние сме на спаун, той идва на спаун, без броня, само един диамантен меч и скача да ни бие. Има и другото, ама уби някой. Аз в гръб го... взех живота, ама... това са подробности. И мислех, защото в момента правим един проект, който става тайна, ще спойлна, но не е с целия сървър. Мисля, че съм само аз и още един човек. Мисля. И този проект в момента мисля, че е наполовина готов. Не знам. Не мога да кажа, но... окей. Докато си пивам копчетата и научавам нови работи. Да, и съм с нов скин, аз това забравих да кажа. Та-дам. Виждате като шиф на десния ми крак. Как има едно синьо и това не мога да го оправя. Аз скина съм си го правил лично аз. Ето. И да. Сега да бутнем ли това заради клипа? Принципно го изчаквам да стане готово. Но сега ще го чакайте вие. Окей, няма го бутам. Ще свиме другият клип и да. До скоро.